Здравейте, колеги и приятелчета! Добре дошли отново. Днес, както виждате, пак сме на линия, пак ще работим. Само че днес какво ще правим? Сега ще ви запозная набързо с това, което ще правим днес. Ето този Hyundai има проблем с лявото стъкло. Аз преди време го бях разглобил и намерих проблема. Къде е? Проблема е в самото моторче. Така че сега ще разглобиме механизма, ще свалим моторчето и ще се опитаме да го ремонтираме, тъй като опитаме се да потърсим друго моторче, обаче казусът с втора употреба се оказа почти невъзможен. Всичко е продадено, нови, трудна работа, попитахме тук-таме, не можаха да ни намерят, затова се принуждаваме да свалим моторчето и да видим какво се случва вътре. Ще се опитаме заедно с вас да го ремонтираме. Сега, как ще го свалям, няма да ви показвам. По-скоро ще ви покажа сваленото моторче. Аз ще се го сваляде и заедно с вас ще го ремонтираме, ще го накараме да работи. Така че да се захващаме за работа. Аз поне ще се опитам да го разглобя. Може би на бърз кадър ще ви го пусна как се разглобява и как се сваля, а самия ремонт ще го правим заедно с вас. Айде да почваме. Чакайте да ви обясня набързо как се сваля тази кора. Вижте сега, тази видийка, ето тук има една видийка, ето тук има една, тук има две и отдолу мисля, че нямаше. Точно така, няма. Развиваме ги и сваляме кората. Аз започвам, вие гледайте на забързано. Така, ето това беше целта, която ни трябва. Сега ще разглобим моторчето, да видим вътре какво се случва и ще започнем да го ремонтираме. Отиваме на другата работна маса и там вече заедно с вас ще го разглобяваме. Ето го моторчето свалено. Сега я да си сложа другата ръкавичка. Тук започваме да го разглобяваме, да видим какво се случва вътре. Да развием. Сега заедно с вас, тук си имаме табличка, в която ще си събираме частите и да видим вътре какво се случва. И най-вероятно ще се окажа прав. Това, което си помислих в началото, я да видим. Да. Свалено е. Така. И ето тук е четкодържателя, обаче четкодържателя. О, да, ето тази пружинка не напъва тази четка и за това. Вижте къде е бил проблема. Вижте, тая пружинка трябва да е или е тук долу, или е пипано. Тя не напъва четката, така не създава напрежение на четката и оттам съответно четката не контактува. Иначе си е добре роторчето. Така, разбрахме горе-долу проблема какъв е. Тази четка по същия начин и тя трябва да я напънем малко. Добре. Сега я да видим
Май това е начина да вземем една пинсетка, за да видим тези четки къде трябва да отидат. Колеги и приятелчета, сглобихме машинката, сложихме я с 300 зора, приспособления, докарахме от 9 реки вода и накрая успяхме по някакъв начин да я сглобим. Ще предупредим клиента, че е направено временно да се търси втора употреба, не знам откъде ще се търси, проблема вече се остава изцяло негов. Така че исках да ви покажа в този клип как се ремонтира моторче. Един колега беше го правил преди време, как се ремонтира моторчето, но в случая нашето моторче беше предварително ремонтирано, а ние само го доотремонтирахме, така че не можа да ви науча на нищо, но все пак, ако ви е харесало клипчето, благодаря ви за подкрепата, харесвайте, абонирайте се за канала, а ние отново ще продължаваме с подобни ремонти. Довиждане и до нови срещи!